Този клип може да видите на забавните моменти или като компилация на летните моменти в нашия канал HyperGVlogs 2024 година. Ще има доста яки моменти, скачане на моста, скачане на всякакви неща, откриването на DroneBG и доста и така нататък доста други неща. Но момчета, момичета, преди да започне това видео, ако искате още такива доста подобни видеа в този канал HyperGVlogs и така, оставете по ни лайк, абонирайте се за YouTube канал с камбанка, да не пропуснете нито един клип в този канал HyperGVlogs и така, скача момчета, момичета, приятно гледане.
популярност на DrumBG с откриненото, разбира се, скачането моста беше една от най-добрите и любими поредици в канала. Знам, че вече доста хора ги харесаха. И Шеф Манчев, изтезахме нови неща между другото в канала, разбира се, Лава Бер. Всичкото от това вече, ви казвам, голям край на лятото, бате. Иначе един много голям риб като цяло. Ама да сме живи и здрави. До година ще имаме много яки влогове, много яки епични моменти в нашия канал HyperG Vlogs. И така. Еми хората, точно днес това видео. Надявам се да ви хареса видеото. Ако е така, дайте по един лайк, абонирайте се с YouTube канала с камбанка, да не пропускате нито един клип в този канал HyperG Vlogs. Ще се видим в следващото видео в този канал HyperG Vlogs. И така, чао, едно ме срещи, риб лятото, добре дошли ясен, есента е най-доброто, но не се преценяйте, имаме и зимата. Зимата, надявам се, че има повече контент. Скоро нова година клип.